Дами и господа, здравейте, аз съм Влашкия Костреш. Добре е дошли в моята нова рубрика, която се казва Влашкия, м... Ле... мрънка, в която знам, че ще е трудно да го повярвате, но ще мрънкам. И така, без да губиме време, нека да започнем. Днешният епизод, днес, днешния епизод ще бъде за градския транспорт. Има едно, две, три, четири, десет, 20 неща, които ме дразнат, когато се возя в градския транспорт. И реших да ги споделя с вас. Понеже вие самите няма как да знаете кое ви дразни и аз съм по-умен от вас, следвателно трябва да ви казвам какво ви дразни. Тъй, че да не отлагаме неизбежното и да започнем с номер 10. Лайняни сушалки Въпросните лайняни сушалки са тези, които струват горе-долу от... от 3 до 10 леа и най-вероятно са закупени от илинианци или от вашия квартален магазин за китайски телефонни аксесуари. Тези шибани лайяни слушалки са мега зле, изобщо не изолират звука като хората. И тези, които ги ползват, не чуват като хората музиката си, следователно им се налага да увеличат звука повече, отколкото биха а, на нормални качествени слушалки. И по този начин звукът стига чак до горките хора, които седат на 5 метра разстояние от въпросния човек. Така какво е решението? Купете си шибани, качествени сушалки, крънзи такива. Заповядайте пак. Хора, които се облягат на шибания прът по средата на вагона. Ей! Селио! Това не е направено ти да се облягаш на него. Това е направено за да се хващат хората за това чудо. Особено когато е гъчканица. Ти представяш ли си в 6 вечерта да хванеш метрото, когато е час пик и няма къде да се хванеш, защото е гъчканица и се оглеждаш и гледаш някакъв пик. братко, се облегнал на тоя прът и заради него 10 човека не могат да се хванат там. Аз си казвам следващия път, ако видя такъв да се хвана там, директно се хващам и въобще не ме интересува да се обляга на кокълчетата на юмрука ми. Защото аз ще се хвана там. Ако ще, ще го хваем за задника дреми на дедовия. Шумни тинейджери. Боли ме дедовия за тройката, която са ти писали по-английски, неграмотник такъв. Боли ме дедовия, колко водки си изпил на нова година и как си могъл да пиеш повече, ако някой беше донесъл повече мезе. Боли ме дедовия за, цитирам, оная от Б клас, която съм е бал. Намираш се ушибания градски транспорт и се излагаш пред купища хора. Животът ти не е толкова интересен, колкото си мислиш и определено не си толкова хардкор, колкото си мислиш. वो आओ, गिंके तिरसी मै आओ, गिनके गिंके चुवर्सली में हाँ ऐसे आते चुवम Абе тук съм в метрото и нямам охват. И, на... и се налага да викам и да преча на всички останали. Ало. Не ме ли чу какво казах? А добре, ще, ще повторя още веднъж да преча още повече на останалите. Абе, викам, че съм тук в метрото и викам и искам да преча на останалите да се возат. Гинке! Ало! <ПОРА> <ВАНІЕ> Толкова ли си гладна, ма? А? Не мога да изчака 15 минути, братко, да стигне от точка А до точка Б, за да яде. Не, трябва да са точно тия 15 минути, в които ще се возиш вътре в метрото. И 15 са най-много. Толкова ли си умрела от глад, че да нарушаваш едно от малкото правила на шибаното метро? Нямам против да ядеш, ама може би и аз съм гладен. И не искам да ми мирише на баница в шиваното метро, където аз не мога да ям. Защо? Защото аз пазвам правилата. Следващия път, като се видя в метрото да ядеш храна, заклеен се ще до там и ще изям половината от каквото и да ядеш. Да го духаш ти и твоята баница. <правят> Тук съм сигурен, че всички ще се съгласят с мен, когато кажа, че тези, които не си свалят раниците в метрото, са идиоти. А единствените, които няма да се съгласят с мен, са тези идиоти, които не си свалят раниците в метрото. Писа ми да се ме блъскате с тъпите ви раници. Не се прави така. Тия раници, когато сте в метрото и е гъчканица, има много хора, трябва да ги свалите. Драги момчета и момичета, знам, че изисква много усилия и съобразителност от ваша страна. Знам, че това е нещо много трудно в днешно време да се прави. Обаче, ще се наложи. Ето, е така. Е, това е правилният начин. Е, така се прави. Знам, че ми че ви иде да ревете за това, че направихте нещо, което отне 5 секунди, но съм сигурен, че ще го преживеете някакси. Хората, които до ден днешен не разбраха правилния начин да се използва шибания ескалатор. Ще го нарисувам като за идиоти за вас, защото явно без... безбройните табели и надписи по метрото до ескалаторите не са достатъчни, за да ви помогна да схванете тази проста идея. Така, ще го нарисувам в зеленичко. Там, където може да стоите. Ето тук. Тук може да стоите. Окей? Okay? Ясно? Зелено означава може. Окей? Okay? Надявам се, че до тук сте схванали, защото прекалено много информация ви дадох. Така, сега ще ви покажа къде не може да стоите. Там ще го нарисувам в червено. Не в зелено. Значи в зелено беше където може. А в червено, където не може. Следите ли ме до тук? Добре. Ето в червено, където не може. Окей? Всичко ясно? Добре. А да видим следващия път. Да видим дали ще разгадаете следващата гатанка. Наблюдайте внимателно трите картинки. И ви дам още 10 секунди време. Не, 10 са ви много. 5 секунди време да познаете какво означава. Готови? Означава, не да пускате шибаната музика от телефоните си вътре в шибания градски транспорт. Баси и олигофренчетата. Тук няма да кажа нищо. Само ще направя това. Три, две, едно. Хората, които отказват да платят един шибан лев. Един шибан лев, за да се возят с градския транспорт. И даже се фукат как са успели да избегнат а, глоба от контролерите, когато са ги хванали. Някои са казали, че са си забравили портмонето къщи. Други се правили, че не разбират български и им говорили на чужди езици. Трети дори са се правили на глухи. Това са Истински истории, които съм чувал от разни приятели и познати. Просто не думи хора. Един шибан лев. И като им го казва това нещо, че е един шибан лев и те ми казват Ама аз съм само за една спирка, за какво да плащаме един лев, като ще се воя само за една спирка? Ми като е само една шибана спирка, ходи пеша. Аз бях влашка костреж, дами и господа, това беше моето мрънкане. И така. Dovizne.